Целите на събитието, респективно на кампанията, е за набиране на войници и матроси за въоръжените сили на Република България, издигане авторитета на българската армия в райони, където няма постоянно дислоцирани военни формирования. И не на последно място е възпитаване на патриотични чувства в подрастващите. Както спомена и господин Живков, 2019 година събитието от кампанията беше проведено на 4 юни 2019 година и съответно беше оценено подобаващо. Силно се надявам да е така оценено от хората, които присъстваха тогава на това събитие. По мое лични впечатление, достатъчно хора откликнаха и се запознаха с това, което беше изложено. Амбицията тази година отново всичко, каквото може да бъде показано, да бъде на площада в 15 часа на 14 октомври. И комисия ще си позволя да разкажа накратко детайлите по това събитие. Събитието ще бъде в три компонента: информационна борса, статичен показ на въоръжение и техника и динамичен показ. Информационната борса ще бъде организирана в информационни щандове на видовете въоръжени сили, Централно военно окръжие, Военна полиция, Национален военен университет град Велико Търново и Военноморско училище Никола Йонков, Висше военно-морско училище Никола Йонков Вапцаров, град Варна. Щандовете на видовете въоръжени сили и висшите военни учебни заведения ще представят специфичните дейности, ще представят условията за работа, ще представят модела за развитие на тези, които изявят желание да постъпят в въоръжените сили, независимо като войници или матроси, или да продължат своето обучение във висшите военни учебни заведения след завършване на следното си образование. Щанда на Централно военно окръжие пък ще разкаже за начина, необходимите документи, условията, които трябва всеки един желаещ да покрие. Динамичният показ ще включва показ на участници от съвместното командване на специалните операции. Надявам се тази година да е толкова зрелищен, колкото беше и предната година. Ще се демонстрират техники от ръкопашния бой. Има отделни действия с стрелба с маркиращи патрони. Имаме отново амбицията да чрез любезното съдействие на регионалната здравна инспекция да използваме част от сградата, за да покажем спускането на специалните части от по сградата. Планирано е участието на изтребителна авиация, което според метеорологичните условия, ако всичко е нормално, ще бъде изпълнено. И има нещо, което ще го запазя за сега в тайна, нека да бъде за изненада на гостите на това, на този за мен е празник в гостите на и жителите на град Монтана. Статичният показ е от техника и въоръжение, което ще бъде изложено както от военно формирование 54-990 в град Враца, така и от
съвместното командване на силите за специални операции. Ще бъдат показани образците въоръжение и техника, които са в момента в сухопътните войски или част от тях. Ще бъдат показани и образците въоръжение, както и парашутна екипировка на силите за на силите от съвместното командване на специалните операции. Мястото е площад Джеравица, началото 15.00, като завършваме с концерт на откритата сцена пред паметника Септеврийци с начало 18.00, в което ще участва представителния ансамбъл на въоръжените сили на Република България, в който са многобройни и най-различни изпълнители. И с завършването на концерта ще завърши мероприятието, планирано в град Монтана.